Всеки трябва да каже нещо. Сега бира, казвате това нещо ми харесва. Тест едно. Защо? Тест едно бе. Това е бири според Пловен. Не, това е тубър. Това е тази бира. Първо снимате мен. Абе това не е... Първо снимате мен, обаче само слушай. Естествено, че така в една далечна галактика Ди ние се събрахме тук и отправим едно видео обращение към теб, за да Ангел да го шипат. Сега всеки от нас ще отправи своите пожелания към теб, като започнем с Мастер Йода. Надявам се да се прикарваш страхотно. Сигурно времето там е хубаво, да радвате си жега тук и много работа и пари да може да се разбиваш тук в Осман. Yes! Сега комшито ще ти каже някои неща, тя е в ролята на принцеса Лея. Само на едната страна, ти напред, назад, нагоре, Абе надолу. момче, Разваляш магията. С една магия. Олеле. Кажи нещо за камера. Ди, Това като се издали на политиката. там далечата, how are you? Hello! Обичаме те и се чакаме да се върнеш и да пием бира отново. Връщай се бързо и да си прикараш там много добре. Ето телефон добре записва, момче. Така. Следващия. Здрасти, здрасти, Ди. И аз съм тук на гости в България. Гадна страна, нали? Става! Аре, да, ти Значи работих обаче срещу Дима. Това е много важно. Сега ще ви помоля само по-високо да говори. Миме. Не Ангел, Миме. Ангел скри се. Тук пием биричка, ни ядем гадни сандвичи, супер черни сме и малко я трябва да те фане. Много мразим хамбургерите, да ти кажа само. Ама няма ти гадно още много време, защото трябва да се прибираш скоро. Така, и сега със специалното участие на... Аз съм Дарт Вейдър по принцип, но... Крал Артур е тук, защото джедаите от кръглата маса, от правоъгълната маса са събрали и трябва да кажем няколко думи. Така на вашите екрани самият Крал Артур, а не Сър Ланселот, извинявам се. Тая вечер явно ще го играе Крал Артур. На здраве! Да се връщаш, да се събираме да пиеме бира заедно, най-вече. Много... Късно се умъдрят. Естествено. И какво друго? Много бири там, Какви бири, момче? Какви бири? жени, Ти не ставаш за актьор. Така. коли. Ди, фана ли си там някой як американец, а? Американец! То няма яки американци. Абе, Американец. Ланселот Спиринско от Търново. Добре, сменяме бирата, на здраве пак. А гадно ли ти? Гадно ли ти? Айде чашата замина. Гадно ли ти? Не съм шупия. Така и за финал, самият Крал Артур. Нали той беше крал? Той е Сър Ланселот. Ланселот. Аз мен не му бия в тези работи, честно. Ай, кажи нещо да е. Айде, супер, спокойния и забавен сър Крал. Сър Крал Артур. Така... Да. Ти си жив. Аз! Чакаме това да се върнеш. Нямаме телевизионно време, 100 часа бе. То се вижда, че съм поет и бора много добре с другите. В Сота ли го научи това? Естествено. Те са модерни Кой ми се натиска за тебе, бе, Сега майна? един общ кадър трябва да... Да, горда стара поне да приготвите. Не. И сега нещо от всички за теб. На здраве. Това ще е поздравен. Обичам да пуша. Събуждам се на плажа и никой не може да пее. По-нататък какво беше? Морето си копе с Сребърно гроще. По-силно! Кара сърцето ми Ясно да топти. Обичам да пуша, да пия и да ям. Любов как да правя? Защо знам